Здравейте на всички и честит 11-ти рожден ден на Абракадабра! Днес, на този свят за нас ден, ще се поразходим и с едни много познати за вас светове, магически, приказни. Светове, които вече 11 години преживявате и изучавате. Това са царства, които вие познавате много добре. Ще се впуснем в една ретроспекция, за да си спомним поне една част от тях. И така, поемете си дъх и се отпуснете. Започваме. Много, много отдавна имало едно царство на принцеси, принцове, вещици и какво ли още не. Първото царство принадлежало на красавицата и звяра.
И така, преминаваме ние от кралство в кралство, от вещица на магьосник, от принцеса на принц, от приказка в приказка. Магическо пространство, в което всичко е възможно. Стигайки до края на тези приказки, които никога не свършват, защото те винаги живеят в нас, ще се отправим към едно друго свещено пространство, което е всъщност божествено. Това пространство живее във всеки един от нас. Отпуснете се и се насладете, за да може да попиете какво точно означава да живееш в това царство. Представете си как се къпете в наслада от лукса му, как се обливате с меките му цветове, с приказността му, с широтата му. Представете си как се разхождате из него. Какво виждате там? Какво чувствате? Поемете го и му позволете то да съществува във вашето сърце, да проима правото да се намести там и да остане във вас. И така, нека да ви представя царството на Божествения Аз. Това е царство, в което винаги сте защитени, в което винаги може да останете спокойни, уравновесени, в което сте свързани с нещо по-велико и в което липсват физическите ограничения. И сега, качете се на магическите криле на Лилит и нека заедно да полетим. Насладете се!
Абракадабра. 11 години пътуване през множеството пластове на Божественото. 11 години за изкачване до това златно пространство, извисено над облаците, в което съзнанието е чисто, а Божественото и личната ни воля са едно. Пространство на широта, неограничен потенциал, умиротвореност, удовлетвореност, извисеност, птичи поглед над ежедневните дребнавости. Докато наблюдаваме оттам, осъзнаваме, че прелитаме настанени върху крилете на Лилит. Настанени върху нейното огнено тяло на Феникс. И така, малко по малко нашата външна реалност на тук и сега започва да се слива с вътрешното ни пространство. Подканям ви всички да затворите очи, за да може да получите максимално от това преживяване. И така, забелязваме огромните и мощни златни криле, които замахват тежко през ветровете, цепейки въздуха около себе си. Седнали сме върху гърба й, хванали разкошните й дълги коси, а пред нас виждаме огромните й златни рога. През тях ние общуваме с нея. И така осъзнаваш малко по малко как тя е теб и ти си нея. Тя прави завой наляво, преминава през кълба от облаци, а отвъд тях ни се разкриват величествените златни порти на небесния свят. Отпред ни посрещат доверени ангели и архангели, които ни поздравяват. Прелитаме километри над извисяващи се нагоре стълби, а отвъд тях ни се разкрива замък. По-огромен от всичко, което някога сте си представяли. Бял, златен, отнема ти направо дъха. Навлизаме вътре в него и, стигайки пред портите, слизаме от крилете на Лилит. И ти, и тя заедно пристъпвате навътре. Ходейки напред, още и още и още, навлизайки навътре, повече и повече надълбоко, ни се разкриват зали, огромни, величествени, божествени. Зали, които никога не сте си представяли, че могат да съществуват, но в същото време зали, които са ви много познати. Сякаш те са и ваш дом. Започваш да виждаш божества, същества от всякакъв род, от всеки мит и всяка религия. Усещаш се защитен, толкова защитен, колкото досега не си се. Чувстваш се приет, толкова приет, колкото не си изпитвал. Усещаш правото да си, да бъдеш. Позволи си да го почувстваш. Дай си време. Усещаш в тялото си, сърцето си, дишането си. Отпускаш се. Това е най-свещеното, най-специалното и спокойно място, на което някога си бил. Позволи си да попиеш това райско кътче, да си позволиш да станеш част от това пространство. Усети как това е твоето място. Ти винаги си принадлежала тук. Винаги си се връщала тук, осъзнато или не. Тук се чувстваш у дома си. Тук е твоят дом. Това царство, този замък са създадени по твой образ и подобие. Това е твоята същност.
Когато поемеш достатъчно от това пространство, от този твой дом, се огледай около себе си. Какво виждаш? Виждаш ли Лилит до теб? Как изглежда тя? Какво е изражението й? Какво или кой още виждаш наоколо? Попий тази картина, запамети я дълбоко в своето съзнание. Пристигайки към края на нашето пътуване, Лилит ни подканва отново да се качим върху тялото й на Феникс. Тя ни прошепва: ти винаги можеш да се връщаш тук, когато поискаш. Само си спомни. Само си спомни. И не забравяй. И така, Лилит ни пренася обратно през божествените стълби, през златните порти и накрая през небесните ширини. Пренася ни обратно през земната атмосфера до мястото, където сме сега, до нашето тяло. Дайте си момент да усетите къде седите, да почувствате какво се е променило, да попиете новото. Спомнете си, кой ден е днес? Сещате ли се? Днес е 11-тия рожден ден на Абракадабра. Дайте си време да осъзнаете с какво Абракадабра ви е надарила. Какво сте получили от това пространство? Нека се отблагодарим на Абракадабра за това, че беше, е и ще продължава да бъде нашия най-съкровен защитен дом, в който можем да бъдем себе си, да се приемаме, да споделяме себе си с друг и да продължаваме да бъдем приемани. Ние сме сплотени, обединени. Винаги ще бъдем заедно в този замък, това царство, което изградихме заедно, с нашето общо намерение и сила на волята, но най-вече със силата и намерението на нашата Лилит Любов Шакти. Нека да изпратим от своята любов и благодарност към нея, за да й върнем жеста за множеството години непоколебимо намерение, воля, сила, достоинство, грижа и любов, всеотдайност, в това да стои за нас безкрайни часове, в които тя ни вдъхновяваше и повдигаше със своя дух, безспирно поддържайки пламъка на Абракадабра и също изграждайки божествен царствен замък, за да може Абракадабра да расте и да се извисява все по- и по-нависоко. Скъпа любов, благодаря ти за свирепото намерение, кралска воля и лъвски инстинкт. Ти си моя пътеводен пламък, любов и най-висше вдъхновение. А вие, приказни души, всички, които сте там, станете и прегърнете любов, нашата огнена Лилит. Здраво я стиснете. Дайте й цялата си любов, както тя дава своята на вас. Прегърнете си след това и един друг. Кажете си какво обичате във всеки един. Дайте си стойност. Не забравяйте, че Абракадабра е пространство, изградено от група души. Обща споделена отговорност,
е за всеки един от нас да се грижи пламъка на Абракадабра да остава винаги жив. Обичам всички ви до един. Целувам ви и ви прегръщам много силно. С обич, Йоана. Честит рожден ден, Абракадабра! 11 божествени години, 11 години на приказки, на сънувани и сбъднати мечти, 11 години на пътешествие в архетиповото поле, за да достигнем Аза. Абракадабра, ще сътворя това, което казвам. И нека реченото да бъде сторено.